Тук е Таня Копинчева, която пристигна от Чехия за първото сулфатно изложение на буквите и словото в Торонто, Канада. Таня, толкова сме щастливи, че си тук. Благодаря, и аз съм щастлива, че съм тук с вас. За първи път си в Канада? За първи път съм в Канада, да, и съм очарована от всичко, което виждам, от отношението, от българската общност. Много ми харесва. Разкажи ли за теб? Ти си автор, издала си много книги, последната ти книга, за която ще ти задам специални въпроси, но какво те поведе към словото? Към словото ме поведе още от малка тръгнах към словото, защото завърших гимназия с преподаване на езикова гимназия. След това кандидатства славянска филология в Софийския университет, завърших чешка и българска филология. И всъщност с литературата, с словото, с буквите, с писмеността се занимавам както се помня. И в един момент, вече когато бях преводачка, в началото превеждах и имам една преведена книга от Хашек, разкази на Хашек на превеждане в България издадена, а след това вече и 30 свои авторски книги. Чудесно. Да разкажем на тези, които в момента хора се включват, може би от цял свят. Ти си написала една много интересна книга. Истинската история за Ивайло. За Ивайло ние сме учили едно определено нещо. Какво те накара да пишеш? В смисъл Ивайло го познаваме като Ивайло Свинария, нали? Това е в нашата историческа памет. Какво те накара точно за него да напишеш книга? Интересно е, че аз към Ивайло тръгнах по един по-заобиколен начин. Исках да пиша за някаква българка, която в историята е оставила така по-ярка следа. Дали има въобще такава. И открих една византийка във Второто българско царство, която е племеница на императора Михаил Палеолог, която е била царица по това време в България и толкова много е обичала България, че е искала да превърне Търновград, който в този момент е столица на Второто българско царство, е искала да го превърне за втори Константинопол, който естествено не се е харесал на византийския император и там влизат в различни противоречия, но тя е омъжена за български цар Константин Тих, който е един такъв само дипломат, нещо не е била много доволна, така да се каже, от него. И когато тази когато тази царица чува за подвизите на Ивайло, който по това време започва да събира войска, така казват от нищото, но най-новите изследвания показват, че явно е имал някакъв опит военен преди това. Чува за неговите подвизи, че успява не само да убие царя българския, който по това време не е бил много явно сред народа. Що ми жена му не го обича? Да, просто не е бил така с енергия, той се занимавал само с някакви научни, философски въпроси, въобще не го интересувало, че царството отива към заникване. Тогава византийката предлага брак на Ивайло и той става всъщност български цар, след което укрепва наистина царството, повече живее извън двореца и воюва наистина за българите, за народа, с татарите на север. И така всъщност стигна до Ивайло чрез неговата съпруга. За всеки велик цар седи една силна жена. Оказва се, че е така. Кое най-много те впечатли, освен неговите военни действия? Има ли нещо в неговия характер, което ти откри в историята и нещо, което тебе те докосна лично? Първо, моите знания относно Ивайло се основават на най-новата теория, не и теория, направо доказателства на професор Павлов, който в момента е в Велико Търновския университет и който е направил най-новите проучвания, че наистина въобще не е бил никакъв свинар, никакъв обикновен, най-вероятно е имал и
етнически происход, защото имал червен плащ, което е било символ на аристократизма, имало е кон, което също нали, по това време се е смятало за нещо повече. Направи ми впечатление, че е бил и по съвременен начин езотерик, той е обичал природата, може би затова византийците, ядосани, че винаги са били побеждавани от него, започват да казват, че е свинар, защото обичал природата, обичал да ходи в Балкана. Предполага се, че някъде от източния Балкан. Нямаме точни сведения откъде проистича. Обичал е да се храни с вегетарианска храна, което за времето, наистина говорим за 1271 година, е било странно и за хората тогава това е било странно. И най-вече ораторския му талант, защото той просто е излизал извън селото, тръгвал е и след него от всички села са стичали да го слушат, не, ами просто да се бият за неговата каза. Още по-странното, според мен е, защото ние нямаме в нашата история друг такъв герой, който години след неговата смърт, нали, тук става ясно как умира той, не е в бой, не е победен. Години след неговата, 15 години след неговата смърт се появява един младеж, който казва, че е Ивайло, и въпреки че царицата, която още е жива, е казала, че това не е нейният съпруг, нали, Мария, за която стана в началото въпрос. Всички някакси му вярват и отново той събира войска, с която отива да се сражава на страната на следващия византийски император срещу източните племена, които от Мала Азия започват да нахлуват. До толкова е бил също успешен, че след това самия византийски император хвърля в тъмница този човек, защото го застрашава, че ще му вземе Константинопол и че ще се възцари на негово място. Още един, след още 15 години или там 10, не си спомням точно, излиза още един и той, въпреки че е прекалено млад, за да бъде, нали, самия Ивайло, отново се случва това и това. И наистина той е бил смелото сърце на не само на Второто българско царство, но целият цивилизован свят по това време са го знаели. Неговите подвизи са били абсолютно известни на целия свят и всички са страхували от него, както византийците, защото е бил непримирим и не се е подчинявал на тях, така и татарите от север, които също много често са ходили по българските земи да си вземат плячка, да си вземат всичко, което българите са. Какво може да научим от този архетип на Ивайло в модерния свят? Има ли нещо, което може, защото е интересно, аз работя с архетипите на тия герои и енергии, които продължават да живеят в самосъзнанието. Какво може да се пренесе от него и да бъде съвет към хората, които в момента сме, се идентифицираме като българи? Според мен може много да се научим от него. Първо да бъдем непримирими към злото, към несправедливостта, към нещастието, към мизерията, към лошия начин на живот. И дори това, че, да кажем, сме сами, просто да тръгнем, да направим крачката. Винаги има хора, които също са на тази вълна и също могат да тръгнат след и тръгват след убедителния герой. Също от неговата смелост можем да се получим и да по-скоро да се вдъхновим от неговия кураж, защото той тогава се е борил с селените, са се борили с кирки, с лопати, с някакви подръчни материали, са се борили с най-скъпо платената, най-въоръжената и най-богатата войска по това време в Европа, а именно византийската, и се е побеждавали с изключение на една битка, в която описвам тук почти според действителните, според най-новите изследвания. Така че абсолютно непримиримост, смелост и съзнанието, че когато сме прави и когато сме за справедливостта, за истината, просто и Бог помага и всичко помага. Вярваш
Вярваш ли, че напоследък това е една тема, която много се дискутира, че всъщност историята е писана от победителите? И не винаги победителите са всъщност не винаги се гледа интереса на цялата общност. Понякога е много такъв фокусиран интерес. Вярваш ли, че така и неговото име, нали, всъщност от свинаря, както при нас, така сме го учили в училище също? Ами, аз няма да се съглася с това, че историята се пише от победителите, ако говорим за история като учебници. Защото учебниците се пишат от политиците, според мен, и от политическата конюнктура. И всъщност победителите се изкарват свинари и въобще не са победители. В този смисъл не се пише, според мен, от победителите, защото това е наистина една много светла фигура, която в българската история би могла да носи много вдъхновение, много национална гордост, но за съжаление, ето, ние сме приели на непобедителите, защото Византийската империя се разпада след съществуването на Ивайло. Те толкова много подценяват източните племена, които тръгват от Мала Азия, че след това тя престава да съществува, защото непрекъснато са се хвърляли нови византийски войски. Тук е описано в битка с Ивайло. И по този начин, за съжаление, не се пише от победителите. Пише се като действие от победителите, но после в учебниците ние знаем по друг начин нещата. Тоест критично мислене пожелаваме на всички. Да, всеки аспект, исторически, личен и социален. Истинската история за Ивайло. Таня Копинчева ще бъде тук в галерията в Shops at Don Mills, Bulgarian Heritage Gallery, всеки ден от 10 до 8, но днес е денят на писателите и на словото, така че каня ви, заповядайте до 8 часа. Тя ще бъде тук на място и ще прави литературно четене. Благодаря ти много. И аз благодаря.